Колибри представя Български психар 2. Завръщането на психарите. Битката за Мордор. Още повече кръв, още повече насилие, още повече уличен език и невероятните истории на Иво, Михаил, Антон и Петър. Във втората част на блокбастера на Андрей Велков, Български психар, влез в екшена 29 април от 19 часа в Триптен. Хрониките на звеното.